край Мътница няма да има инсталация за преработка на отпадъци. Инвеститорите ще търсят друга площадка, вероятно отново в региона. Това обявиха представителите на фирмата пред контролни институции, общински съветници и жители на кварталите Мътница и Макак. Срещата имаше за цел да изясни технологията за преработка на опасни отпадъци, нефтопродукти и автомобилни гуми. Тук няма изобщо никакъв такъв процес на изгаряне. Единственото нещо, което изгаря, е дизел в горелката. Имаме индиректно загряване. Всичко ще бъде изцяло прозрачно и аз не виждам някакво притеснение от гледна точка на това, че има емисии във въздуха. Обясненията, които консултантът даде, далеч не удовлетвориха участниците в срещата. Оказа се, че дори за експертите на екоинспекцията има твърде много неясноти. Говори се първоначално за нещо за третиране на отпадъка по този начин, след това се включват и третирането на гуми. Не е ясно сега и от обяснението, което казахте, гумите ще идват цели или предварително ще бъдат третирани. Некоректно представена информация видяха и жителите на кварталите Мътница и Макак, до чието домове инвеститорите искат да топят отпадъци. Например, има ли намерение да ползват вода от ВИК мрежата, а Мътница ползва собствен временен сондаж. След това казвате, че ще заустват в канализационната система на Шумен. Мътница не е свързана с канализационна система. След като получиха информация, която оказа се няма ли, инвеститорите заявиха, че ще търсят друга площадка за инсталацията си. Ще изберем някой друга, за която няма да има промишлената зона, да. А иначе технологията била съвсем нова и такава инсталация не можела да се види никъде в страната. В неделя 27 март преминаваме към лятно часово време. Затова точно в 3 часа ще трябва да преместим стрелките на часовника с час напред, докато посочат 4 часа. През септември 2018 година Европейската комисия предложи смяната на времето да се спре. За сега обаче това се отлага и излизаме от астрономическото време. Силно се надявам този нов час да си остане за постоянно. Да няма смяна, просто защото е по-удобен, по-късно се стъмва и на душите ни е по-хубаво. Други обаче не приемат предстоящата смяна на часа. Категорично съм против. Европейския съюз така не стигнаха до единно мнение да го направят еднакво за всички. Това се отразява най-вече на работещи хора, на учените, на студенти. По-малко съм, винаги се отрази зле. Малко се отразява, ама свиква се. Както и на приказка, както ти свирят, ти ще играеш. Местенето на стрелките в Европа започва през 1976 година по искане на Франция. В България тази практика е въведена 3 години по-късно през 1979. С постановление от 1997 година лятното часово време влиза в сила от 3 часа сутринта в последната неделя на месец март. В началото на идната седмица в Шумен ще стартира процедурата по издаване на бежански статут на украинците, пристигнали в областта. До вторник ще са налични софтуера и съответната техника за издаването на карти, понеже статута е свързан с издаване на карти с номер за всеки гражданин. Това е и основният въпрос на украинските бежанци, които търсят съдействие в изнесения офис на областния координационен център, който работи втори ден. Там могат да получат цялата им необходима информация, както и да заявят нужда от медицинска помощ и лекарства, обучение на деца и желание за работа. При засилване на потока от бежанци ще бъде разкрит център за подпомагане в зала Панайот Волов до градския стадион. В случай, че започне по-голям поток, тогава ще се наложи да ги приемаме някъде, където нали, по-масово. Затова и сме подготвили тази зала, за да сме готови, а не в последния момент да правим нещата. Офисът е до входа на областната администрация и работи всеки делничен ден. Ето това е знамето, което нашите ученици и родители и учители съвместно успяха да направят. Знаме на средно училище Сава Доброплодни попада на страниците на авторитетното американско списание National Geographic. То е копия на байряка, носен от шуменските войводи през 19 век. Всичко започва през 2013 година, когато преподавателите Йовчо Грудев и Георги Йоргов подготвят проект «Млади шуменски войводи». Целта е нашите ученици да
се запознаят, да проучат всъщност движението, хайдутството на шуменска територия. Учениците да заедно с учителите да направят знаме реплика на войводите. И всъщност идеята ни е чисто учебна. Знаеме, че нашите ученици трябва да съхраняват традициите. Знамето от Куприна с извезани с сърма надписи. То е направено с помощта на родителското настоятелство, а на важни дати, като 19 февруари, пред него почетен караул дават ученици. Знамето е сравнително оригинално, защото първо лозунга не е свобода или смърт, а сладко... Сладка е смъртта за отечеството. С кръстосаните саби, а от другата страна на знамето, това е традиционният български лъв. Това, което е важно за нас, като хора, граждани на Шумен, е, че Шумен през епохата на Възраждането много активно участва в национално-освободителните борби. Няма исторически данни кой е изработил оригиналното знаме. Не се знае неговата съдба след потушаването на Априлското въстание. Репликата е възстановена по спомени и документи от епохата. Как ще се роди гарчето? Ето така! Премиера на детската пиеса «Гарчето певец» ще отбележи Международния ден на театралното изкуство 27 март драматично-куклен театър Васил Друмев. Постановката е по творба на Светослав Минков, а режисьор Съби Събев. В нашето представление става въпрос за таланта и отговорността към таланта. Общо взето главният ни герой Гарчето иска да стане певец без да има такива потенциални способности за такова нещо. И от тук ние си правим поуката, че за да осъществиш своето желание, трябва да имаш талант за него, иначе може да паднеш от високо. Автор на оригиналната сценография и куклите е Павлина Василева, композитор Георги Гарчов, а в трите роли се въплащават актьорите Вилияна Димитрова, Катрин Лалова и Валери Зарков. Аз лично чрез моята героиня се опитвам да усмея точно тези родители, малко по-гротесков начин. Тези свръхамбициозни родители, които, както каза себе, всяка жаба да си знае гьола. Много интересно с тези кукли, аз до сега не съм играла с плоските и понаучих разни неща, как да я движа, как реагира тя, как се случват нещата. Хей, черви! И айла тук! Тук, мирно! Айде сега, мами, клъвни го! Га! Премиерата на пиесата е на 27 март от 11 часа в зала Пателанчо на театъра.